Сега да видим дъртия дизел как ще се справи с... Аз даже точно на тази палене при толкова ниска температура не помня да съм правил. Макар че укъсняхме малко. Че изляза слънцето и температурата се вдига. Минус 15. Да, за тази е рекорд вече. Подгрева доста дълго време държи. Айде ще подгреваме два пъти. Даже спирачната течност се стегна в съединителя тегъв. С малко замислене, но този стартер трябваше още преди една година да го сменя или поне да го ремонтирам. V5 TV, студен старт при минус 15.